Добре ли си? Здравейте на всички! Добре дошли отново в моя канал. Аз съм Лина. А това е Кари. Днешният видеоклип е... не точно плануван. По принцип трябваше да кача влога от миналата седмица. Но за съжаление не ми се получи. Просто... нямаше какво толкова за влогване през миналата седмица, разбирате ли? Не съм доволна от този влог, така че прецених няма какво да ви измъчвам с него. Нека направя да снимам този таг, за който бях тагната от Краси, от Краси с Cookish World. Всъщност през ноември той направи доста тагове, но този ми е любимият и ми е най-трезвен в главата и ще започна с него. The Netflix таг. Състои се от 12 въпроса, така че нека направо да започваме. Първата категория е последната книга, която прочете. Това е лесно. Между другото, вчера приключих Призрачната гондола на Джани Родари. Това е първото издание на тази история изобщо. Опа, образелите ви спада. Това е първото издание на тази история за България. Издава издателска къща Сиела. Не е от нивото на приключенията на Лукчо и Джелсомен от Страната на лъжците. Категорично не. Те ми харесват много повече. Но беше една приятна история. Просто това се чете доста бързичко. 90 странички. Втората категория е книги, предложени ви въз основа на такива, които сте прочели. Най-пресният ми спомен е едно пътуване. Прибирахме се с мои приятели от предното зомба събитие и Теди, тя ми препоръча да прочита Кралицата на юга. Между другото, отдавна съм ми хвърлила око и искам да се здобия с нея. Следващата категория е последната книга, която си купи. В края на октомври, началото на ноември си направих една поръчка от Озоне БГ. И ако трябва да избирам точно последната книга, която сложих в кошницата, т.е. която съм купила, това е следната книга. Денят на Инвикта на Николай Пеев. Така че, да, по моята логика това е последната книга, която съм си купила. Четвърта категория. Книги, за които всички говорят. Тук трябва да спомена две книги, които искам да прочета и две книги, които няма да прочета. За двете книги, които искам да прочета, първо задължително слагам третата книга от поредицата Четирите цвята на магията на В.Е. Шлаб, а именно Заклинание за светлина. Нямам търпение да се здобия с нея, нямам търпение да прочета през какво ще преминат Кел и Лайла, просто нямам търпение за тази книга. И втората книга, която искам да прочета е Пурпур на Алис Локър, която съвсем скоро мисля, че вече излезе на българския пазар. Благодарение на Orange Books. Гледала съм екранизацията на книгата с Лупи Голбър, Дани Гловър и Опра Уинфри. Мисля, че това е била дебютната роля за Опра Уинфри. И на времето не бях привлечена от този филм, от тази история, просто защото когато го гледах за първи път бях на 12-13 години и не можех да оценя историята. Сега обаче просто наистина е един от любимите ми филми, макар и да е много тежък, много жесток, но нямам търпение да прочета книгата. Сега, две книги, които не искаш да прочетеш. За две книги не мога да се сетя. Но мога да се сетя за една, която със сигурност знам, че няма да прочета, просто защото не заради друго. Не, че е и биография. Аз обичам да чета биографии. Това е биографията на Майло Янополис. Янополис? Майло Идиополис го наричам аз. Не, че не знам за какво става дума, не, че не съм чела негови изказвания в интернет пространство, не, че не съм гледала негови интервюта, напротив, гледала съм всичко това и според мен той спада в категория мишки. А както каза една моя приятелка на времето, Павлина, за мишките не се говори. Просто мисля, че му се обръща прекалено голямо внимание, изключително злобен човек, а аз не обичам злобни хора. Следващата категория, категория 5, е забавна книга. Между другото, извинявайте, ако много се пътушкам, но Кари се вижи навсякъде. Много е бързичка. Забавна книга... ще сложа Матилда. Плюс това Матилда може да те изкара от книжна депресия. Смятам, че е много сладка наистина. И е забавна, и е весела, и е остроумна. Шестата категория е драма или персонажи, които драматизират. Тук отново ще се спра на няколко детски истории, всъщност на две. Първата персона, за която се сещам, това е Дук Мандарин от Приключенията на Лупчо на Джани Родари. Той просто вечно драматизираше. Я скъсам копчето му, я не са колосани както трябва, яките на ризата му. Все неща от този сорт. Просто само и само единствено, за да му обърнат внимание. Другият персонаж, за който се сещам, който наистина ми се струва, че прекалено много драматизира и то особено от към външната си визия, това е Ан от Зелените покриви. Не ме разбирате погрешно, обожавам тази история, намирам Ан за очарователна.
тя успява да види във всичко и всички нещо хубаво, но много драматизира заради червения цвят на косата си. Следващата категория е корица с рисунка. Българите забравените постижения. След малко ще спомена тази книга в друга категория, но да, просто чакайте, ще ви дам близък кадър, за да видите колко красиво нарисувана е корицата и вътре е пълно с прекрасни илюстрации, коя от коя по-хубави. Следващата категория е книга или поредица, които искате да прочетете отново. Няма да изненадам никого, предполагам, ако спомена Дюн. Минаха много години, откакто прочетох тази история и бих искала да си я предпочета отново. Особено, защото съобщиха, че през 2019 година ще излиза нова екранизация. А нека да ви кажа само едно. Аз съм изключително взискател. Не харесах екранизацията на Hallmark. Не харесах екранизацията на Дейвид Линч. Дори самият Дейвид Линч не харесва тази екранизация. Ако питате мен, трябва да се вини Рафаела Ди Лорентис, която е основният продуцент на този филм. Направо жалко, тъжно. Но да се върна на темата, най-много бих искала да препрочета Дюн. Между другото, това беше и моята първа среща с научната фантастика. Книга, която би препоръчал, но не е измислена история. Тук отново ще спомена Българите забравените постижения на издателска къща Сиела. Само да видя и кой беше авторът. Автор и концепция Делян Момчилов. Просто мисля, че е прекрасна най-вече, защото имаме не една, а имаме 50 уникални истории. И най-хубавото е, че са в всякакви различни сфери. Десетата категория е книга с много екшън. Предполагам, че няма да се изненадате, ако спомена Червен изгрев и Златен син на Пиерс Браун. Събирам емоционалните сили да прочета третата и последната книга Утринна звезда. Четвърта, пета и шеста няма да се издадат в България, но все от някъде ще намеря английските издания. Мисълта ми е, че и в двете книги има действие, имаме непрекъснато развитие на героите. Просто и двете книги са изключително интересни и нямах скучни моменти с тях. Разбира се, в Златен син първите 20 страници ми бяха малко... преклено бавнички. Но после имаме действие, изграждане на характерите и още. Много ми харесаха. Извинявайте, ако говоря прекалено бързо, понякога не се усещам. 11-та категория е книга, за която се вълнуваш, че предстои да излезе на пазар. Точно в момента не съм се замислила за това, просто защото си имам други неща на главата, предстоят коледните празници и трябва да се подготвим, защото ще имаме много гости. И 12-та категория е так, т.е. кого ще тагна? Не съм сигурна дали Стан от Stan's Universe, мисля, че така се водеше неговия канал, го е направил. Ако не го е направил, тагвам него. И разбира се, всеки един друг, който има желание да направи този таг, може да се чувства също така тагна. Така че, действайте, мисля, че се личи колко мрачно започва да става. С Кари ще ви пожелаем приятно четене, ние отиваме на разходка, само да я облека. И с вас ще видим в следващия видеоклип. Чао!